Щастлив съм, че съм твой баща, защото това е най-прекрасната мисия на света. Но е и голяма отговорност. Аз съм тук до теб, когато играем, готвим или учим. Но съм тук до теб и когато те боли, сърби или когато не спиш добре. Аз съм тук, за да бъда твоя защитник и герой, както Липикар е защитникът на твоята кожа. Обичам те с цялото си сърце. Твой татко.